Виж, Мине и Денис ги няма. Влачи се непрекъснато след нея. Казвам ти, трябва да направиш нещо. Какво да направя? Ще действам после. Според мен сега е моментът. Трябва да действаш вече. Всичко с времето си. Видя какво стана вчера. Спокойно, всичко е под контрол. Не знам. Казвам ти, понеже работата ма е сериозна. Виж, дори и ясла заряза. Това е добре. Да те уреди ли с нея? Работлива е, супер е. За какво ми? Златурче, как си? Къде отидоха? Защо толкова ти пука? Днес говорих с Денис. Трябва да престанете вече и да се сдобрите. За Бога. Ефе, всъщност, трябва да поговоря с теб. Добре, след училище. Става ли? Хафизе, кой вятър те довя? Може ли да поговорим, ако е удобно? Разбира се, заповядай. Влизай, вътре ще се събуеш. Мине? Теб търся. Къде се губиш? Денис, чувствам се зле. Да се поразходим. Добре, но сега имаме контролно. Всичко ме потиска тук. Тези стени, всичко. Нека се поразходим. Не може, имаме контролно. После ще се поразходим. Ти май не ме разбираш. Не съм добре. Не ми пука какво имаме. Моля те. Добре, ще дойда с теб. И без това не си добре сега. Хайде. Не знам какво да направя, Шукран. Не знам вече кое е добро и кое е лошо. Дойдох да ме посъветвате, нали Салих е полицай. Добре си направила. Искаш ли да му разкажа всичко? Не знам какво да правя. Първо на теб ти го казвам. Ти реши. Не се притеснявай. Той изглежда строг, но ще ти помогне. Всичко ще му разкажа. Шукран, къде ми е панталонът? Ще излизам. Сега ще ти го дам. Оставям всичко в твоите ръце. Не го правя за себе си, а за децата. Много се страхувам. Тесла и Ефе често идваме тук. Дори плуваме без да ни интересува какво е времето.
Колко хубаво. Ще ми се сърдят много, че не съм бил на контролното. И се прави. Учихме заедно. Дали е трудно? Хайде, разкажи ми, какво ти е? Какъв е проблемът с дядо ти? Деда беше само това, Денис. По-лошо е. Доведоха ме тук на сила. Но защо? Родителите ти не ги ли спряха? Защо са го направили? Аз нямам баща. Тоест, не знам как да ти обясня. Аз съм плод на една мимолетна връзка. Ядосани са на майка ти и не искат тя да те отгледа.